И здравейте хора, аз съм Светло Геймер БГ и днес играем Clash Royale. Виждате, че аз съм 8 ли, имам The Lucky Inferno Dragon. Понякога на място на елит барберите си слагам Болна, който е 3 левел и бие супер много демидж. Така му се да направя сега. И днес ще играем гейминг. Да видим сега какъв ще ни се падне, също когато ще играем. Много обичам да атакувам с Wizard и Инферното. Така, хоп. Той има лавахалното много лошо. Ето. Клон спел. Напускаме. Штойнкваме го. Аха. И ето едната му кола отиде, но той не рашна от тази страна. Не, лошо тук. Лошо се получи. Сега колата ще замине със сигурност. Да видим дали този ще помогне. Да, той би доста демидж. А така. Пускаличка се там, в смисъл да пусна балона и с клон спел става много добра комбинация. Той ме контрира. Ето. И така даже мога да направя. Много лошо. На колко малко му остана. Не. Досва това. Сега ще му пуснем Wizard, ще го победим. След да отворим Crown Chest, да изиграем още някои игри и да до тук да е клипа. Ето сега. Wizard да се среди, защото няма смисъл от повече атака. Готово. И вземаме го с 3 крауна. И място за часове се свърши. И да пробваме още една игра. Лоши карти от началото не се паднаха. Какво да пуснем сега? Fire Spirit с балон, например. Много направи. Все пак. Ще му направим така. Би трябвало да набие добър демидж балона. Да, почти гътнахме кулата. Този ни рашка от двете страни. Нищо, че аз не му обръщам внимание. Все пак не е толкова слаба. Бе. Дали поставям скелета на тук да дефендва? Батерията ни. Нищо. Не продължаваме. И остана една плюнка живот. И не успяхме да го убием. Много лошо. Лошо. От всякъде. Бие ни абсолютно от всякъде. Не бива така. Младеж. Така бе, младеж. Така, щуинкни го. Пленк. Ай. Лошо. Така. Тук Baby Dragon. За жалост много трудно ще го спрем. Защото ни се падна и точната карта. И край с нашата кула. Свърши се с тази кула, ето. Умря. Не се предава, айде. Балон. Контрирай. Нещо ми излиза на екрана. Нищо не искам да правя. И
Мали, този как на спалми. Чак почна да забива от толкова много спалм. Сега не ми се беше случило. Бързо трябва да му пусне балона. Заби. Случват се много работи. Много странни работи се случват тук. Сега балонът съм трябва да удари. Дали ще удари тук балона? Няма пускане тук скелетен армии. И... Штойнка. Добре. Не губим. Поне за сега не губим. С толкова много. Айде. Леса гол. Не. Победини. 4% сме. И мисля, тут е приключвам с клипа. Сега ще отворим Crown Chest и... Така. Мортърки. Миньони, които не използвам и Гоблин Хът. Нищо хубаво не се падна от този чест. Шопа има много тъпи карчи. И така да бъде. Тук ще приключвам с моя клип. Поставете в коментарите, напишете някакъв дек, който да пробвам и да играя с него. Но да не е примерно с някои карти, които да ми каже, ще пък аз да ги нямам. Например, аз нямам почти никакви легендарки. Но имам до 8 арена всичките карти само без легендарките. От легендарките имам само Далок и Инферно. И така, довиждане. До клипа да ви харесал, лайк и сабскрайб.